Araba sistemi ısıtamadım. Ники, да се биме шамар. Как отпразнувахте рождения ден на Негово Величество? Направихме купонче. Той ме покани. Не беше нещо големо, ама бехме коч къмпани. И аз. Миленчо, Велче, Митето Цонев, баща му Коста, Оги Герджика, Парванката дойде, беше се омазал още в 6 часа. Охраната не го пусна. Накрая дойде царицата и донесе коза и угаси лампата и после вече не помня. Кой уби бизнесмена? А кой уби Лора Палмър? А кой стреля по Кенеди? А кой уби Джон Ленън? А по папата кой стреля? Явно майка ми е започнала пак да пие. Ало, майко, къде си, бе? Къде си? Къде? Пред парламента? С кой си там? С кой си, кажи? Стой там и не мърдай! Моля ти, стреляй централния ход! Харесвате ли Джак Никълсън? Ники, аз съм вълк. Аз играх Джак Никълсън, Ники, аз съм вълк. Печата. Пребират мечките на ромите. Виновни ли са ромите за начина, по който живеят? За това може да се направи цяло предаване, бе! Това ще е темата! Виновни ли са според вас ромите за начина, по който живеят? Според вас. Примерно. Виновни ли са ромите? Питам! За това как живеят. Ромите живеят идеално. Ходих, видех ги, пипнах ги, разменихме си телефоните, говорихме си за телефоните, слушахме телефоните и мисля да се оженим за циганка. Ало, Ричи, си ли ту, манге? Ричи, будехавто. Хало, Ричи! Телефония шунав, само тук е мислинав. Дали си го камавес, ново ги тупа барес. Телефония шунав, само тук е мислинав. Дали си го камавес, ново ги тупа барес. И си ли ту манге, со ту те багере. И си ли ту манге, со ту те багере. Копра намокри всичко. Хайде! Вики! Аз ти толкова!